Здравейте, приятели! Днес ще пробваме това. Взех го, защото пише, че се прекисва. Аз много обичам кисели неща, така че мисля да започвам от синято. По-зеленото, накрая ще оставим розовото, защото мисля, че ще е най-сладко. И сега ще проверим, не знам. Никога тези не мога да ги отворя. Отворих. Супер. Или пък не. Да, отворих. Ето го цвета. Оле. Това е по-кисел от лимон. Аз много обичам кисели неща. Давам му 6 от 10. Следващото е зеленото. Пробвахме синьото, сега е ред на зелено. Пише, че е синьо, пък беше вътре цвета зелен. Тук отново ще са ни на помощ зъбите. Ето. Тук сигурно пак ще е зелено, не съм много сигурна. Жълто или оранжево. Това е по-кисело от синьото. Което е по-кисело, по-голям брой точки му давам. Това ще е 8. 8 от 10 за зеленото. И накрая, това мисля, ще е най-сладко, но сега предстои да разберем. Идвам, чакай. Отново. Това че е най-малко кисело, така че му давам. Вкусно е, сладко и кисело, така че му давам 9 от 10. Чао хора, ако искате още да пробваме някакви такива странни неща, пишете ми долу в коментарите от мен. Чао!